благословенията, дали ни възможност да се докосваме до нашето богатство, да се гордеем и да обичаме българщината. Танцът е приказка, любов и спомен, усмивка, топлина, копнеш за полет. Той е убежище, жарава и стихия, невероятност и магия. Танцът е дар мигновен. Той ни е от Господа дарен. Имаме удоволствието в този тържествен момент от името на читалище Напредък Елена 1863 година, отдавайки заслужена признателност и уважение, да връчим почетни грамоти за особен принос в развитието на организираното фолклорно танцово изкуство в град Елена на господин Стефан Долапчиев. Издава се посмъртно. Дългогодишен ръководител в зората на танцовото изкуство в Елена. Моля, към това време, в което съм работил активно.
Във времето, в което тук съм бил съпричастен за читалищните дейности, да пиша, да пиша, да пиша, защото което е написано, то остава. Това е паметта. Преди 20 години танцовата дейност, заедно с много други дейности, беше убита. И точно по това време, май месец, правихме заключителния прощален концерт. С общо усилие по инициатива, преди всичко на Борислав, там е няколко момчета и момичета, след няколко години се възстанови дейността, бавно и постепенно и мъчително, дълго ясен малък принос, но това дава още по-голяма сила и тяжест на днешния концерт, на днешния юбилей, защото това възраждане можеше и да не се случи. Нека да аплодираме още веднъж този прекрасен юбилей днес и да им пожелаем здраве, благополучие и кой с каквото може да помага. Нека да им пожелаем здраве. Защото за нас танцорите това е най-голямата награда. Бъдете здрави!